Здравейте хора, днес със Сейдън ще пробваме едно око и някакви бомбони с грозде. Нейдън са с пъпеш, моите са с грозде. Мисля да се мъчите и аз не мога. Само правите. Искаш ли помощ? Не. Така. Сега го пробвам. Да. Отвътре ягодка. Дидио. На опаковката му давам 10 от 10, понеже аз обожавам синьо. На вкус 5 от 10. Да, но е странно. И е сладко. Аз знаете, че много не обичам сладко. Ще я карна ли? Сега ще пробваме бомбонките. Мали Ейдън, защо на камерата изглеждам без лунички? What? Те са някакви в един свят. Като Заю Баю са. Точно. Давам от 2 от 10. Може ли да правим твоето? Освен ако не е същото. Пъпеша ми харесва. На мен не. Грозето пък има вкус полека на лекарство. Искаш ли да се засмени? Инче обожавам гроза. Не. Подарявам ти го. Има послевкус на Заю Баю, точно. Айде! 2 от 10. Ще го дадеш. Не сме си дали парите на празно. Знаеш, че бедните няма какво да дадат. Да, добре, това беше от нас. Чао! Обичам ви, обичайте си вие.